Ученически дни оставихте в мен радостен смях и весел звън. Гласната стая и слънчевия ден сякаш били са чуден сън. Сред шеги и игри за дружния ни клас бяхме приятели добри. Но последен час удари за раздяла с вас и една любов остана да гори. Полетяхме като птици четири посоки на света, но безгрижния ни смях пак звъни като ехо от нашите дни. Една позната песен пак звучи. На-на-на-на-на-на, спомня ми за две очи. На-на-на-на-на, къде са ученическите дни? Нищо не чух. И кой каза? Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единадесет, дванадесет. Запали моето сърце, винаги ще бъда мен. Аз обичам ЦСКА.
хапвате докато и класната ви говори, като една ваша държавна майка. Нямам нищо против, за това, че искам да ви слагат хляба и да сте си необходими като солта в този живот, да се подкрепяте, да бъдете едно до друго, така както бяхте през тези 5 години, да си прощавате, да си помагате при нужда и много моля, не се забравяйте. Станахте един страхотен клас, пак казвам, едно страхотно семейство, за това, че продължете тази връзка помежду си. Бъдете българи, останете в България. Вие можете да дадете много на нашата родина. Имаме нужда от такива като вас. Искам да ви благодаря накрая, че бяхте до мен по един или друг начин. Искам да ви благодаря за малките спорове, които имате, но по този начин и вие, и аз израснахме като личности. Започвам вече да се вълнувам, ще ме прости едно случайно на моменти не трепери гласа. Какво да ви кажа? Единственото нещо, което мога да ви кажа, което е от сърце, е, че ви обичам. Обичам ви много. И ние ви обичаме! Правила нещата съм вложила сърце и душа, мислейки с най-искрените си чувства към вас. Имам няколко грамоти, които трябва да връчат, тъй като времето ще ни напредне и да можем да се поуспокоим и малко организационно да видим как ще станат нещата. Но нека да се връча грамотите. Само, че преди това искам да ви кажа, дори някой от вас да ми получи такава, вие получавате най-голямата грамота в моето сърце. За истински добри хора, прекрасни деца, прекрасни вече младежи и девойки. Много ви благодаря още един път. Тези съответно отличия, като оценки, като точки, като числа, нямат никакво значение. Просто знайте какво носите вътре в себе си, в сърцата си, вярвайте си и ще достигнете много неща. Айдан! Единствената от училище. О, за някакъв кебаб, за някакъв създаден ли го? Кой качи най-много килограм за 5 сега и 29 е. Може да
нататък, давай нататък. Всъщност аз подготвена реч нямам, просто това, което ми идва в момента от сърцето, това ви казвам. И за мен не са важни подаръците, не са важни цветята ви, важно е взаимното уважение, важно е усмивката ви, когато, госпожо, важни са ми малките шегички и закачки, които винаги ще помня, онова задружно бягство, което ще приказвам и на следващите класове. Просто за мен материалните неща не са толкова важни, колкото това, което остава следа в сърцето и наистина това са ми най-скъпите спомени. Прекрасни сте, страхотни цвети, уникални, просто днес искам да ви кажа, че сте еуфорията и фаворита на всички в гимназията. Това не се е случвало до сега в ПМГ Добричен. Която Добрева трябва да покажа. Каква е изненада? Който благодарение на Симона Добрева имате сайт на класа. Столниковия код нарочно е само на вашето вестниче, за да не може да се вижда от останалите. Това е нашето лично пространство и съответно можете да си ги видите съответно нещата в сайчето. Госпожо, има ли някакво начало, колеги? Роклите вече са избрани, а костюмите нетърпеливо чакат на закачалките. В часовете обсъждаме фотосесии и прически, а задачите остават на заден план. Прозорците на видеостудиото ни светят отворени, а организацията за Пловдив е много по-важна. И докато еуфорията огръща сърцата ни, госпожа Дончева слуша за пътя на нашите мечти и ни се усмихва мило. За да ни помогне да направим най-доброто за целия клас и да изградим спомени за цял живот, тя е готова на всичко. Дори да подслушва разговорите на другия клас, откъде са се взели носилите, така разбрахме, че не всяка постъпка е лоша. С невероятното си чувство за хумор не веднъж е поставил начало на поредица от шеги. Което направи и нас още по-големи шегажи и ни изгради като широкоустроени хора. Тя винаги се смее и се закача с нас, а често напомня да бъдем отговорни големи хора. Като за една секунда маха усмивката и става строга. Тогава започва категорично да отказва да изтрива отсъствия. Но така се научихме да бъдем подготвени за всичко в живота. От което се разбрахме, че винаги важното е да имаме подготвен работещ план Б. При госпожа Дончева да имаме закъснение си истинско закъснение, Което ни научи да бъдем точни и отговорни на бъдещето си работно място. Госпожа Дончева винаги ни подготвя скромни подаръчета. Така научихме високата цена на скромния, но направен с любов жест. И обича да ни приготвя сладки торти, меденки и сладкиши. Което преди всичко ни направи дебели. За нашата любима държавна майка! Не знам. Хора, насам трябва да Госпожа Каролина Дончева да се яви веднага в директорския кабинет. Здравейте, заповядайте. Позволете да ви сложа на клип. Защо? Заповядайте преди сме. Някаква идея има тук замисъл. Странен. Благодаря. Благодаря. Благодаря ви. Благодаря. Приятна изненада. На матурата ли добре? Благодаря. Ще се изпращаме. Изпращате ли? Благодаря. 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 Някаква странна организация. Благодаря.
Благодаря. Вече почвам да се развълнувам. Благодаря. Много ви благодаря. Благодаря ви. Благодаря. Благодаря. Ой, страхотно. Благодаря. Благодаря. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Благодаря. Благодаря, че голяма организация. Страхотни са. Благодаря. Благодаря. Благодаря, момчета, много. Благодаря. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Благодаря ви много. Страхотни сте. Ама това са повече от 12 рози. Не мога да ги проверя. Благодаря. Може ли прегръдки? Благодаря. Вие целият випуск сте организирали. Може ли да си помисля? Не бъдете ли стана баба? Я, кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Вие сте информатици, какво означава това? Да или нямам избор? Все е вярно. Няма да тръгне. Ще тръгне, ще тръгне. Ще тръгне. Ами, благодаря ви. Някой ще ударя. Надписах някой, Мадлен, надписах. Благодаря ви много. Извинявай. Благодаря. Благодаря за двойката. Добре. Ще умножим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Shut
участници за посрещане знамето на гимназията. Равни си. Мирно. Знаменосци. Надясно. Ходом. Марш. Уважаеми колеги и ученици, уважаеми зрелостници, в живота на всеки човек има гранични моменти, когато се разделя с един определен етап и трябва да премине в друг. Този ден за вас е такъв. Пожелавам ви в новия етап всички вие да бъдете успешни. Пожелавам ви да съхраните чувството на хора, които са част от 147-та година на училището, което завършват. Тепърва ще осъзнавате какво ви е дало училището. Няколко месеца след като сте завършили, ще се срещнете с хора и в новата среда ще добиете самочувствие на знаещи хора. Випуск 2025 година завършва последната година от своето обучение в гимназията с успех много добър 5,46. В випуска има 6 пълни отличници с успех отличен 6,00 от двете години на обучение във втори гимназиален етап. Позволете ми да връча грамоти на онези, които през последните 2 години наистина показаха високи резултати в учебната дейност. Във втори гимназиален етап Ния Данаилова Господинова, 12 Б клас. И Мартин и Ния са на място, което им е отредил педагогическия колектив, гласувайки им отговорността да бъдат знаменосеци асистенти. С успех отличен 6,00 във втори гимназиален етап Теодора Тодорова Кацарова. Успех отличен 6,00 във втори гимназиален етап Теодора Цанкова Стефанова, 12. С успех отличен 6,00 във втори гимназиален етап Юлиана Николаева Мравова, 12 клас. Браво, Юли! С успех отличен 5,99 във втори гимназиален етап Давид Иванов Павлов, 12 клас. Със същия успех отличен 5,99 във втори гимназиален етап Елица Желязкова Ангелска, 12 В клас.
Със същия успех отличен 5,99 във втори гимназиален етап Максимилиан Митков Димитров, 12-ти Б клас. С успех отличен 5,98 във втори гимназиален етап Азраел Орханова Алиева, 12-ти Б клас. С успех отличен 5,97 във втори гимназиален етап Златомир Живков Атанасов, 12-ти Б клас. Най-добрите. Успех отличен 5,95 във втори гимназиален етап Айдън Садулов. Мили момичета и момчета, с най-голяма щедрост наистина ви пожелаваме да намерите своя път в живота и попрището, на което ще се чувствате удовлетворени. На добър час! За предаване знамето на гимназията Равнис мирно. Знаменосци по местата. Ходом марш! Разрешете да предам знамето на гимназията. Разрешавам. Разрешавам. За раздяла със знамето и със своите учители от випуска, 12-класниците минават през знамето.
гледайте какво става, само ще ви се бутат. Ученически дни оставихте в мен радостен смях и весел дън. Плавната стая и слънчевия ден сякаш винаги са чудесна. Среща ги